така, здравейте хора, аз съм Пешоналкото. Реши да се прекръстя името, смисъл аз няма да снима вече дрон новата поредица, а Пешоналкото. И вече се пише дори в Майнкрафт Пешоналкото, ето. Ето, така, Пешоналкото. Защото смятам на аватара на снимката ми да пише така, много яко ми ще се получи пъна. И, да. Извинявам се за кихавицата, но просто съм леко болен. И в този клип ще ви уча как да правите хубави редстоун уроци. Дрон ми прати грозната му кандидатура, според мен е супер грозна, просто най-вече това. Дори махнах нещо, половия член, защото лично мен много ме депресираше. Но ако сложим такова и тук, ще се получи пак същото. Дори някакси по-яко. Но само ако сложим тук такова, пешковрата, а.к.а. налкото. Ето ми ще се получи доста грандиозно. Той в този клип ще ви учи как да работи с Redstone. Същото ще ви трябва Redstone, Redstone Torch, Redstone Block, Redstone Lamp, TNT, Redstone Door, Redstone Hood, Redstone Pleasure Plate, Redstone Repeater и Redstone Dispenser, който ще бъде в резерва ето тук. Даже ще го направим в стената форма и смисъл. Ето този тук ще бъде най-почитаемия от бандичката. Този. Така. Сега. Да, най-важното някакъв случайен блок. Аз ще използвам Bedrock, защото не. Ще използвам лапис отдолу, защото нещо се получава доста хубаво. Първата система е, мисля, че изключително сложна и трябва да знаете доста за редстоуна. Слагате редстоун тук и редстоун толч тук. След това слагате тук отгоре такова, тук отгоре, тук на лампа и тя светва. И е така, тук може да си правите, в смисъл лампичките ви винаги ще светят. Ето, даже и тук да сложите така. Тук няма да светят, затова ще сложа едно TNT. Всъщност като се замисля и тук ще сложа редстоун толч, за да бъде по-красиво. Да, ето вече свети от всички страни. Много добре. Много добре мисля, че стана. С изключение на гърмежа, но може и така малко да обоформите и после тук изсипвате вода, нали? И си имате басейнче. Сега това, за да го махнем, ще го запалим, по-бързо да се махне. Така да преминем нататък, само да не му взрива кандидатурата. Толкова стана и тук огромен басейн. Да, всъщност така е по-добре даже, ще имаме поленце. Така, втората система е изключително сложност. Тя е как да прекарате сигнал на далечни разстояния, без помощта на Redstone. Ето така. И ето, поставяте. Поставяте. Какво поставяте? И аз не знам. Ми не светва. А сега ще светне ли? Да, ето доста добре ми ще става. И ето това, тук всичко си го покривате. Значи нищо няма. Ето така. Ето. Доста малко материали изисква, но накрая се получава нещо много красиво. Дори можете да щупите и това. Да е тъмно. За да е още по-красиво. Даже и бих щупил и това. Бих сложил тук. Това ще бих сложил така. Ще получава доста добре. Доста така. Много хубава система, която лично много ми пада. Нали, слагате отзад такова. И отпред Redstone лампи. И ето, забележете вече. Си имате доста добре изглеждаща, да не казвам, защото майка не е наблизо. Ето, забележете, доста добре мисля, че се е получил. Тук отгоре за декорация може да сложите и въртички. Отгоре едно TNT. Така с червенко, защото си стои много добре. Така. Много яко, много добре седи. Като цяло. О! И вижте какво яко нещо се получи само. Не знам как не гръмна цялото, но сигурно, защото аз съм едно про на Майнкрафт. Това беше и втората система. Да преминем и към третата, която също сте доста заинтригуваща. Ще ви трябва това. Слагате една редичка от Redstone. Слагате репитъри, дърпате ги на макса и така. Опа, пък. Превъртя го дори. И отпред слагате по едно Redstone блокче. Тук е един Redstone Torch. Тук е така с декорация да не се вижда. Го обикавате. Така отгоре е препоръчително. И ето, слагате. Мисля, че такъв Pleasure Plate няма да стане, но да, с такъв става. Така, тук това е доста добър капан, бих казал. Ето, както виждате, се получи. Доста добре. Сега ще ви покажа как да си направите една доста яка Redstone
Да бъде по-светличко. И слагате на такова и забележете сега. Вратата ще се отвори. Ето. Отвори се вратата. И ето от двете страни вече вратата се отвори. И за да затворите, после слагате така две редстон блокчета. И повтаряте процеса. Ето. Слагате тук. И едно TNT. И ето чакате. Чакате и ето готово пак. Се маха. Доста добра система бих казал, че е това. Нали, доста ми допада. Доста яко се получи. Аз ще ви покажа как да направите изстрелвачка за TNT-та, защото аз съм про и дори не съм гледал клипче как се прави за това. Така съм да импровизирам и мисля, че ще докарам. Значи слагате кофа вода, кофа водка ето тук. Естествено я затваряте, за да изглежда по-хубавко, по-привлекателно. Ето. Слагате това. Обикалате на Redstone Torch. И накрая слагате едно такова. О, и дали ще изстрелят, дами и господа. И изстреляха се, както забелязвате. И сега дори ще ви докажа, че се изстреляха. Една секунда. Бум, ето. Свърчава въздуха. И това беше доста добра система. Дори сега смятам да се направи един пиксел арт, после да го взрива. Ето, ще пише PN. Казва ви в началото на клипа какво означава PN. Мисля, че не е нужда да обяснявам. Ще се стара да го направя доста привлекателно, доколкото мога. Естествено, защото не е никак лесно да се строят пиксел артове. Особено на Майнкрафт. Трябва да бъде едно истинско живо про, за да можете да строите пиксел артове, като мен естествено, затова не проверете това вкъщи. Time set 0, виждате дори, че знам други команди. С Command Block съм много добър, бих казал. Тази ето така, ето. Ето тук. Ето сега ще ви покажа. Give pension out 135 мисля, че беше. Не, сбърках. 153 ли беше? 137 ли е? Да, ето 137, аз просто го знам айдито на изуст. Значи пишете и пишете. Нали, ей така. Ато. А. Пешо. И натискате това. След това слагате един такова. И... Някаква грешка се получи, мисля, че това е бък от играта. Ако става по тялите? Не. Това не бива да се случва. Някаква досадна грешка. И ето. Мисля, че вече го разгадах. Казах съм, мисля... Фари, асоус. Не. Досък тема не биваше да го правите. И команд блока е невредим. Така. За една сравнително хубаво нещо, няма да споменавам как се нарича, за да не влизаме в детайли. Защото мисля, че няма никакъв смисъл да се влиза в детайлите. Ето това също беше на импровизирана рестон нещо. Сега просто се кливате Destroy Item на диска, защото аз не съм много добре с английския. И запечатвате команд блокито с Bedrock, за да не може никой да го пипа. Особено ако сте в някой сървър, най-вече PvP. И препоръчвам да бърнете Bedrock по ето този начин. Знам го, един истински професионалист ми го е казвал. Тоест това съм аз. И сега ще ви покажа дали асиметричен такова. Нали, слагате тари. И забележете доста добро творение. Сега дали ще го направим. Това не е свързано с туториала, но мисля, че се получи то доста красиво. Както трябва да бъде. Ето, TT, a.k.a. както аз обичам да казвам. The Big Pen. Много яко ми се получи. И като за финал... да, това беше от мен. Аз бях Пешо Наркото. Надявам се клипът да ви е харесал. До скоро. Хейтвайте ме, не забравяй да кажа. И до скоро. Хейтвайте ме, не забравяй да кажа. И до скоро.